Здравейте! Казвам се Данчо Божилов и съм завършил професионалната гимназия по електротехника и електроника Михайло Василевич Ломоносов, град Горна Оряховица, през 2002 година. Специалност – мрежи и централи, с курсов ръководител госпожа инженер Светлана Костова. Избрах тази специалност, защото е перспективна и дава възможност да се реализираш в широк спектър на енергийната сфера. Бих искал да отправя огромни благодарности на целия екип на професионалната гимназия, които неотложно се грижат и полагат всекидневно голям труд и усилия и дават всичко от себе си, за да подготвят учениците за професионална подготовка на тяхното развитие. След като завърших професионалната гимназия, се записах в Техническия университет в Варна, специалност енергетика. След като завърших бакалавърска степен по енергетика, реших да се запиша и кандидатствах по магистърска степен възобновяеми енергийни източници. През 2007 година успешно завърших магистърска степен с най-високи резултати в випуска и бях поканен да представя университета и България на 20-я световен конгрес по енергетика в Рим. От тогава успешно се реализирам и работех по ветрогенераторите към австрийска фирма в Каварна. От 2010 година живея успешно се реализирам в Великобритания, където работя за международна фирма, която се занимава с изграждане на офшорни ветропаркове. Работя в световен мащаб с различни компании в Сингапур, в Тайван, в Дания, Великобритания и Америка. Участвам в изграждането на офшорни ветрогенераторни паркове в целия свят. Изключително съм доволен, че участвам в изграждането на един от най-големите някога строени ветропаркове Хорнси 3 с мощност почти 3 гигавата. Бих искал да изкажа големи благодарности на целия екип на гимназията за подготовката, която ми предоставихте. Благодаря ви от сърце. Пожелавам на всички ви много здраве, много щастие, много късмет и успехи. И нека не забравяме, че успех е постигнал онзи, който е работил добре, често се е смял и силно е обичал. Благодаря ви.